И здравейте хора. Вече избрах компютъра и го пуснах. Виждате как го работи по-гладко. Това ще е история. Пак от действате. Сега не знам. Клипът ще бъде забързан, да знаете. И мисля да пусна музичка докато снимете. Само се спукам просто. Само да намеря и той. Не. Ето. Не бе, къде си? Добре хора, ще се върнем като намеря музика. И да хора, намерих песен, много се чува добре. И наслаждайте се на гледане. Hey, oh, hey, пияната тояга търси малко баунс. Големи килата влиза в твоя хаус. Толко си генгстер, толко Мики Маус. Виждам, че сухана ти е следващия танц. Пияната тояга търси малко баунс. Килата и големи влиза в твоя хаус. Толко си генгстер, толко Мики Маус. Виждам, че сухана ти е следващия танц. Купиньон, периньон, вземи бъде ми даде ли. Носни микрофон, два лапа да обели. Пием, пушим, пеем от неделя до неделя. Тип-топ, хип-хоп, това печелим. Move your body, на бара, move your body. Move your body, сакаш гъм, то удари. Казах move your body, на бара, move your body. Написа аз и до мене нова галей. Като хаос и като пушка, светим като кружка. Носи си по чушка, пушка, въртушка. Пак си ми на мушка. За плажа пиян съм до дупка, ушушка. Пияната тояга търси малко баунс. Килата и големи влиза в твоя хаос. Толко си генгстър, колко Мики Маус. Виждам, че сухана ти е следващия танц. Пияната тояга търси малко баунс. Килата и големи влиза в твоя хаос. Толко си генгстър, колко Мики Маус. Виждам, че сухана ти е следващия танц. Бутинки барикада, до вкъщи с ограда. Аз съм от Охайо, Пустинята Невада. охраната ма бара, на плажа ще го вадя. Викам ни пикая, само си играя. Move your body на бара, move your body. Move your body, сякаш капят комари. Move your body на бара, move your body. Може ли две бири? И под тия кълмари, няма да си лягам за втора срок. Виждам, че сухана ти е следващия танц. Move your body на бара, move your body. Move your body, сякаш капят комари. Move your body на бара, move your body. Написа си до мене нова галей. Виждам, че сухана ти е следващия танц. И да хора, ще го свършваме. На другите видеа няма да има музика, само на това. Дано се е чувало добре. Та, съжалявам, че за малко спрях клипа, наложи се, имах да направя нещо. И клипа ще направя точно 10 минути. Може да започна в момента протокола, зависи дали ще успя. И мисля да спра клипа и като свърша с това ще го пусна. И да хора, виждате колко е голямо. И това ще ми е цялото. Даже още малко ще го разширя.
бързо ще стане спокойно. Още. Добре, хора, отново ще спра за малко клипа и ще се върна като го свърша. И да, хора, виждате колко ще е голямо. Да започваме с първата кола. Четири копчета. Само едната кола ще мога да направим сега. Има шанс, ама нито ще го свършим някъде към петия епизод, нали, на замъка, обаче нали, трябва да правя вътре средновековните неща, там глупости, някакви, нали, и само тази кола ще успеем да направим. Даже може ние да не успеем. Да, ще видим. Като стане. Сега от коя страна? Не, още не трябва. 4 трябва. Обаче тук съм го объркал. Още една. Добре, ще се върнем като направим колата. Само те издигнат. Да, хора, вече я издигнахме и ще започваме да слагаме цвяговете. Да започваме. Да, честита ваканция на всичките. Знам, че ви е любимото нещо. Хора, явно няма да има предизвикателства, като гледам, никой не е коментирал. Не се абонирате, явно няма да правя нищо, защото ви въмързи едно абониране да направите. Ясно. Да, това е първата кола. Пътчето ще се стреля, да започнем първия път. Или... Сега ще видим как да го правим. Ще започна първия ред. Отвътре ще е много хубаво. Ами хора, това ще е от мен. Абонирайте се. Само да слова някакви неща. Да, абонирайте се, коментирайте. И не знам, ще видим нещо. Само да слова. И го приключвам като сложа топчуките. Дали ще успея? Не знам. Така. И да, успях, това ще от мен. До скоро.